Гарета. Точно така. Ние сме пенсионери, сме дошли да подкрепим, да има влакове в нашия град. Железничарите. А нема железничари. Всички влакове да пътуват, защото ние сме болни и ходим на лекари. И трябва да има с какво да пътуваме. Децата ни да пътуват. Всеки да пътува и всеки да, когато му е удобно, влака да пътува. И искаме подкрепа и искаме всички червобрежани да излезнат и да дойдат на митинга, защото днеска в 11 часа без 10 трябва да съберат и ги нема. То вече 11 без 10. Подкрепаме железниците, да железниците и железничари да не ги съкръщават. Не искаме ЖП-то да има работници и да работят хора. А до къде пътувате? До Плевен, до София. До Варна. Имам студентка. Да, до Варна. А вие Горна имате... Оряховица. Имаме студенти, които трябва да пътуват. Да, и до Горна Оряховица. И така, че затова искаме да пътуват влаковете. Да не стоим да чакаме с часове и да нема влак. Да знаем разписанието, да го направят както си беше. И така, всички да бъдат на работа жепейци. Нямаме, ние не сме работещи. Няма да вземем пари. И ние сме работили. Аз съм била 30 години текачка и съм работила и съм произвела нещо на тази държава. Нека да се оправи тази държава, да има икономия, да направят нещо, да има работа за хората, а не да се кръщават, да само да се кръщават, без да има на хората какво да работят. Сега не ги това е толкова наложено в Народното събрание, да взимат за пенсионерите. Не е ли по-важно да се говори за земеделската земя, да се работи? Айде, говори за ЖП-то само. Да се работи земята, да може хората да се произвежда, да има какво да ядем. Отдолу иде варнийски влак, който ми носи вино и коняк. Стоп! Върни го, връщи го назад, край на алкохола, работиме пак. Стоп! Върни го, връщи го назад, край на алкохола, работиме пак. От Куриди, шуменски влак, също ми носи вино и коняк. Шум! Паланга, остър завой, лека кола жигули, нямаме застой.